Попадали ли сте в гората по залез слънце? А виждали ли сте как последните слънчеви лъчи проникват между дърветата и те заблестяват в най-различни цветове? Ето, на слънцето му е дошло време да се приготвя за сън. Предлагам ви тихичко да влезнем в гората, да прегърнем някое дърво и да чуем какво става. Тихо! Чувате ли този шум? Пук-пук! Гори огънче? Не е огънче, а светлината в малките фенерчета на джуджетата. Търчат нагоре-надолу по слънчевата стълба и пренасят неговите лъчи дълбоко в земята, където са корените на дърветата. Там светлината съживява, като дарява дърветата със своята обич, мъдрост и топлина. Но, вижте, нещо става. Едно малко джудженце, хванало своето фенерче, се изкачва към най-високия клон на дървото. Смел юнак! Иска да попита Слънчо откъде взима лъчите си и докато не получи отговор, няма да слезе от дървото. Майка му притеснена му подава от слънчевата стълба, за да се спусне надолу по нея, но то дори не я поглежда. Хей, Слънчо, моля те, кажи ми, откъде взимаш лъчите си? Пита малкият любопитко. Слънчо се усмихва, протяга лъч светлина, с който погалва малката умна главица и отговаря. Когато искам да даря от светлината си на другите, лъчите сами се появяват. Както вие, джуджетата, когато искате да помогнете на приятел, протягате ръка, така аз подавам слънчевите си лъчи на тези, които имат нужда от светлината ми. Ясно! Поклати доволно глава джуджето и се спуснало по слънчевата стълба, като по любима пързалка. Мамо! Извикал малкият многознайко. Разбрах защо вчера моят приятел ми подаде ръка, когато щях да падна от стълбата. Защо? Усмихнала се майка му. Защото е искал да ми помогне. Гордо отговорило малкото джудженце, а слънцето доволно изпратило няколко слънчеви лъчи да греят в фенерчето. После всички джуджета отново се захванали за работа, защото зимата наближавала и дърветата се нуждаели много повече от слънчевата светлина.